На всички. Много се радвам, когато мога да ви запознавам с интересни научни неща, специалисти. Днес така красива вечер и когато работя с клиенти с невронни връзки с мозъка, осъзнавам, че всъщност много неща ние често не знаем за нашия мозък, как можем да работим с него, как се подхождаме към мозъка. И за това поканих днес любимата ми колега, приятелка Нели Паева. Нели занимава с мозъка над 20 години вече, може би, и знае последните разработки, защо какво се случва с мозъка, как можем да въздействаме на него, какво се случва в психология и медицина. Ще има възможност да зададете въпроси. Всяка има великолепна книга, не знам как на български я превели, американска книга, като хора в болница по онкология изследват мозъка и казват, че след детските травми те могат да кажат каква точно онкология или болест човека ще има в бъдеще. И аз, като първи път паднах при Нели, тя правеше диагностика на моя мозък. Тя много точно ми казала в коя възраст, какви травми съм получила. Аз загубих баба си на 4-5 годинки. И точно те са като дупчица в моята лимбична система. Но, нали, давам дума на теб, разкажи малко повече за цялата система, какво представлява, и защо как си сама попаднала в нея. Здравейте! Аз попаднах изобщо да разбера, че това нещо съществува, когато трябваше да решавам свои лични проблеми. И това беше много отдавна, преди 20 години са минали от тогава, може би и повече. И толкова, понеже този метод помогна изключително много на мен, аз се запалих и започнах да изучавам много старателно, да уча невротерапия в чужбина, в Англия, Германия. Миналата година, преди 2 години специализирах и в Щатите като невротерапевт. Изобщо съм се отдала изцяло на това начинание. Мозъка ми е любимия орган. Би трябвало на всички вас също това да е любимия орган, защото от него зависи всичко. Ако той не работи добре, нищо друго в организма не работи добре. И по този повод съм ви приготвила една изключително интересна тема, която ще обсъдим. Тя е много наболяла, много голям проблем в днешно време. И при възрастни, и при деца никой не е пощаден. Затова мисля, че е много важно да я коментираме. Именно темата е как да можем да контролираме и да въздействаме на своите емоции, както така и на останалите емоции, защото в този свят сме заобиколени от много други хора, които също имат проблем с емоциите и те много често ги изсипват върху нас. И ако ние не можем да владеем собствените си емоции, няма да можем да контролираме и това, което всъщност не заливат всички останали хора около нас. Така че аз предлагам да споделя презентация. Имам ли права? И да започнем по Надявам се, задълбаем 30 в секунди темата. направи Нели хост. Ти си ко-хост. Лесно могат Ти да си ко-хост. Би трябва споделя. да споделяш, да, би трябва да можеш. Ти си ко-хост. Така. И от тук започваме с нашата презентация. А, само, че тези неща как да ги скрия. Така, вижда ли се целият екран или има някакви неща, Да, които вижда се. пречат? Чудесно. Добре, това вероятно ще изчезне. Така. Така, темата е изкуството да владееш емоциите си. Преди 20 години вече, както съм се потопила в тази сфера, през хиляди обучения в страната и чужбина, които съм минала самата, аз съм минала през цялата тази методология, която ще ви покажа и с която ще ви запозная. И така създадох преди 13 години моя собствен център, където всъщност ние работиме с апаратура и можем да изследваме мозъка, също така емоциите, да установим дали има някакви потенциални проблеми и да ги коригираме отново с помощта на специална апаратура. И нека ви покажа едно видео как по-точно става целият този процес. Чува ли се звук? Виждате ли?
Това е диагностиката на мозъка. Не можем да установим много проблеми. Разпилените мисли, безрадостно състояние, телесни травми, всичко това идва от емоции, както ще разгледаме по-натам. Това е другата диагностика, която хващаме с нея невротоксините. Измерваме всичките стойности и най-хубавото е, че след това има решение. Демонстрираме и някои от нашите подходи за терапия. С тази шапка, с която правим, тя нарича електроенцефалограф, с която правим диагностика, също така правим и терапия. Нарича се невротерапия. Това е една от другите ни апаратури, които отново се поставя на главата. С нея можем да въздействаме на различни центрове, където сме установили при диагностиката, че човека има проблем. Една прекрасно релаксираща процедура. Това е друга от нашите апаратури за терапия. След тази процедура, между другото, тя е любима на всички дами, защото е изключително релаксираща, потискаща стреса, балансираща. Много дами заспиват дори по време на тази процедура. Имаме и групови занимания. Ето тук имаме невротерапия, нейропейнт. Тръгвам си от невротерапия в Heltix и съм изключително заредена, защото имах толкова натоварен ден, а сега съм спокойна, отпочинала, релаксирана и продължавам фокусирано към задачата. Всички дами казват така. Всяка година получаваме награди, признати сме в България като лидер в невронауките. Тази година също вече получихме нашата награда. И сега искам да помоля да напишете в чата кои са най-често преживяваните от вас емоции и да ги номерирате от 1 до 10. Като 1 е никога, 10 е постоянно. И ето емоциите в тази поредност. Първо е гняв, второ тъга, трето радост, 4 тревожност, 5 страх, 6 паника. И ето тук долу съм ви посочила един пример. Срещу всяка цифричка пишете каква е интензивността. 1 е гняв, това е постоянно. По същия начин номерирайте всички емоции. Така. 1 е гняв, 2 е тъга, 3 е радост, 4 е тревожност, 5 е страх, 6 е паника. Много е важно да видим групата. След малко ще ми донесат и обобщените резултати, така че ще видим кои са емоциите, които най-често преобладават във вашето ежедневие и ще можем да наблегнем и над тях. Едно е гняв, 2 е тъга, 3 е радост, 4 тревожност, 5 е страх и 6 е паника.
Гняв, тъга, радост, тревожност, страх и паника. Така и получих обобщените резултати. Така с най-висока стойност са тревожност. Гняв също е доста често изпитвана емоция. Хубаво е, че тук виждам и доста радост. Страх и паника е с най-малко гласове. Да видим как свързваме мозъка с емоциите. За какво служи мозък? Той управлява всички висши процеси и реално, ако мозъка ви не работи или загине, няма живот. Всички органи и системи зависят от него, както това като психологични функции, психичните функции и най-хубавото е, че той има способността да се самолекува. И това, което забелязвам в нашата работа в центъра, от клиентите, които идват, имат всичко и въпреки това са нещастни, по-болни и по-неуспешни. Да видим защо обаче това се получава така. Как реагира мозъкът на емоциите? Ето тук на картинката виждаме един съвсем здрав, функциониращ мозък. Тук вече виждаме един, който са започнали проблемите и тук вече мозъкът е тотално увреден. Т.е. тук вече никой не може да му помогне. Той е първия, който се уврежда от вредните навици и прекомерните емоции. Прекомерните емоции и негативните емоции. Когато той се увреди, вече повлича след себе си всички останали органи и системи. И един случай, който се сещам от практиката, идва една клиентка при нас на диагностика, съответно ние казваме, че има проблем с емоциите, там имаше много сериозни дефицити в лимбичната система, преди което тя започва да крещи: аз нямам проблеми с емоцията! Не само, че има проблеми с емоцията, но те са много сериозни и най-неприятното е, че тя дори не си дава сметка, че има такъв проблем. И да видим, управлявате ли емоциите си. Какво показват научните изследвания? Че 99% от хората не могат да управляват емоциите. Голяма част от тях дори не могат да ги регистрират, а останалите осъзнават: да, ядосан съм, там нещо се е случило, накарах се на децата, скарах с мъжа си, не съм щастлив, но въпреки това те не могат да ги контролират, не могат да ги управляват и по-нататък ще ви покажа защо. 1% от хората съзнателно ги управляват, но тези хора са работили за това, те са се учили. Защо е толкова трудно? Ами защото това трябва да се учи. Само че в нашата система, в училищата в България, никой не ни учи на тези неща и затова сме на трето място сме по Алцхаймер, на пето място сме по инсулти. Това са все заболявания, които са на емоционална основа, когато нещата прекрачат някои граници и ще ви го нагледя с примери по-нататък. Прекомерните страх, гняв, тревожност, опасения, паника
блокират енергийния поток в тялото и това уврежда различните зони в мозъка. И той започва да работи по неоптимален за собственика му начин. И да видим каква е връзката между мозъка и емоциите. Ето тук е емоционалният център. Тук съм си приготвила един макет, който ще ви показвам на него. Създават се, за да съществуват емоциите, се създават и се регулират мрежи в мозъка и там те са взаимосвързани. Няма как да работи мозъка, ако не е свързан в тази мрежа. Всяка мрежа играе различна зона в емоционалната обработка, регулиране и изразяване. Това е важно да го запомните. Обработка, регулиране и изразяване. И сега ще видите точно как се случва. Тук съм го упростила много. То е изключително сложен процес, но аз ще ви го нагледя с един пример, така че да ви стане максимално ясно. Искам това да го запомните и когато имате ситуация, да си спомните това, което съм ви разказала и да предприемете малко по-различна тактика, за да се съхраните и тази емоция, която е била отрицателна, да не ви навреди на мозъчните структури. Как се случва една емоция? Представете си сега, идва един човек при вас, няма значение познат, непознат, но той ви напада ви вербално, започва да ви крещи, започва да ви обижда, примерно някаква ситуация на улицата, някакъв разгневен мъж крещи ви, започва да ви обижда, ви започвате да се чувствате недобре, съответно потисната, унижена от глупостите, които ви говорят насреща. И какво се случва в мозъка? Таламуса, това е централата, която има задачата да регистрира, че нещо се случва около вас и да уведоми всички останали системи. Тоест, лимбичната система се състои от всичките тези останали части: таламус, амигдала, хипоталамус, фронтален кортекс, инсула и хипокампус, като първият център, който реагира, е таламуса. Той регистрира тази гневна ситуация, този агресивен мъж, който ви крещи насреща и изпраща информация на останалите подсистеми. Амигдалата, тя е в ролята на алармена система. Нейната работа е моментално да реши какво ще се случи в този момент. Дали ще агресирате и вие по същия начин и ще му скочите на този човек, или ще се свиете, ще се затворите, ще се скриете, ще започнете да плачете, ще се отдръпнете. Следствие на решенията на амигдалата обаче идват невротрансмитерите. Тези невротрансмитери, това са химичните процеси в организма и вече в зависимост от това какво е избирала амигдалата, ще се отделят различни видове хормони. И вие ще сте в готовност да агресирате, да се биете или ще се отдръпнете. Същевременно обаче хипоталамуса регистрира телесните реакции и сърцето почва да думка, температурата ви се покачва, започвате да се потите, изнервяте се, почвате да треперите. Нали? Всеки човек реагира по различен начин, но всичките тези неща се случват буквално някои паралелно, други едното води към другото, и след което идва префронталния кортекс. Тоест, тук вече вие ще решите какво ще правите. Тоест, когато се включи префронталния кортекс, вие ще осмислите тази ситуация и ще си кажете: сега, този да си гледа работа, няма да се занимавам с него и просто ще му върнете гръб. Или по някакъв друг начин, който може дори да ви навреди. И сега, при хората, които префронталния кортекс работи добре, просто ще го оставите, ще му обърнете гръб и ще се тръгнете без това по никакъв начин да ви засегне. Нали, този човек очевидно не заслужава вашето внимание. Обаче този човек, който има увреждане в префронталния кортекс, ще действа импулсивно, ирационално, ще почне да се държи също неадекватно, както този другия човек, който го е афектирал. И след това идва роля на инсулата. Инсулата, тя тълкува емоциите. Тоест, как се чувствам аз в тази ситуация? И след това хипокампуса запаметява тази информация. И след това, всеки път, когато вие имате подобна информация, която някой дори започне само да ви крещи, вие ще се чувствате, ще си спомняте тази ситуация, която сте преживяли преди и ще изживеете наново тази емоция. Защото хипокампуса
той вече е съхранил емоциите и този емоционален контекст. И тогава, ето така, тук вдясно на картинката виждаме как се създават неправилни модели в мозък. Тоест, вие ги запечатвате и тези модели ще ви преследват до края на живота, ако вие не предприемете някакви мерки, за да коригирате. Като това тук ние го коригираме пак с апаратурите. Всяка една от тези връзки трябва да си дойде на мястото, така че да работи добре, т.е. да заличим тези неправилни модели. Така, отиваме на въздействието на стреса върху мозъка и емоциите. Значи, положителният емоционален, отрицателният, тук има грешка, емоционален стрес има вредни ефекти върху мозъка. Защото високите нива на хормоните на стреса, кортизола, свиват области в хипокампус. И оттам имаме нарушение на емоционалната регулация и на паметта. Нали? Да не се чудите защо почват да ви обягват някои неща с възрастта. Да ви кажа, не от възрастта. До 75 годишна възраст трябва да помните всичко брилянтно. Обаче, ако преди това се случи, да знаете, тук емоциите имат пръст и хипокампуса не работи по правилният начин. Тук са снимки точно на един мозък, който не работи правилно заради тези високи нива на стрес. Емоциите оказват въздействие не само на мозъка, но и върху цялото тяло. И ако те не се управляват правилно, последват физическите симптоми и едни дългосрочни последици за здравето. И тук съм ви приготвила да видим как всяка една емоция се регистрира от тялото. Вижте страха как плъмти цялото тяло. Депресията – изчерпване. Просто тук няма никой. Срама в главата идва и обхваща малко и тази част, слънчевия сплит. Все едно човека иска да се скрие. Тревогата отново активира на горните центрове и яда. Буквално, нали, главата е супер активна, супер напрегната. След малко ще ви го покажа и това с реални мозъчни карти. И тъгата, тук просто имаме едно сериозно изчерпване. И негативните емоции се отразяват върху цялото тяло и сега ще ги разгледаме едно по едно. Започваме с преждевременното стареене. Негативните емоции скъсяват теломерите, всъщност, които отговарят за това да живеем по-дълго. И мога да ви кажа, че когато сме изследвали мозъци на доста по-млади хора, те изглеждат доста по-възрастни. Просто има износване от това постоянно възпаление и тези хормони на стреса, които не спират да се отделят. Затова правилното управление на емоциите може да ни увеличи живота и това да изглеждаме дори по-добре. Емоции, емоционално състояние. Искам, да вметна, че абсолютно съм съгласна. Виждам и своите снимки преди и сега много повече се харесвам. Виждам много моите клиенти така. Виждам дори твоите снимки така. И забелязвам, че някакви хора някак си на обратното вървим. И че това е супер свързано. Аз много работих много, ако бях пусна под така норадреналин стреса, мисля, те са взаимосвързани неща. Това, което не дава, искам само да разбера, това е не панацея, което ако ти ядеш буклуца, не доспиваш, работиш като до припадък, препяваш и тук очакваш, че сега ще бъде някакво чудо. Не. Това е не така, да нямате такива злоупотреби с тази тема. Това е друг начин на живот и една от неща, които много по-бързо възстановяват нещата, диагностират, разбираш какво се случва, помага да оправиш неща, особено при работи при деца, ще нали много работи с деца, развива таланти на деца, помага много при деца с аутизъм. Това е отделна тема, но който има такива деца, обърнете се към Нели. Аз не знаех, че има помощ за деца аутисти, а има такава помощ. И за таланти, за трудно проговаряне, защото сега много деца трудно проговарят. Така че това е нещо, което ноу-хау в медицина съществува, но не означава, че може да имате какъвто да е начин на живот и това да ви оправи живот. Просто го вметвам. Да, че много има въздействие върху самите деца. Когато една майка постоянно му крещи
обижда го, тя самата не е уравновесена и самата тя не може да се справи с своите емоции, тя го предава на детето. И той почва да страда от същите неща. Това го виждаме, понеже ние работиме, освен с децата, които са с проблеми, работим и с родителите им. И ставаме свидетели на някакви ужасни неща. Нали? Те крещят и това дете се смачква, после защо няма самочувствие, защо има лоши оценки, защо има то самото проблем с емоциите. Затова трябва да сме отговорни, да знаем, че това, което ние правим, ние преживяваме, с което ние не се справяме, нашите деца също няма да се справят, защото ние сме примера и сме базата за тяхното възпитание. И така да продължим с имунната система, когато тук пак отново емоциите се намесят, имаме постоянни възпаления в организма и това води пак до автоимунни заболявания. Когато има, много е важно това, когато има неразрешени емоционални конфликти, имаме високи нива на възпаление и нашите клиентки казват, имам болки, тук ме боли, там ме боли, какво се случва с мен, постоянно съм уморена. Така че това е много важно. Нарочно съм ви сложила текстове в презентацията с идеята да си снимате, вероятно не знам ще има ли запис, но да си направите снимки, тези неща да може да си ги прегледате като записки. Сърдечните проблеми. Така, сега, болестите на емоционална основа, т.е. сърдечните проблеми са болести на емоционална основа. Потискането на чувствата, което показва страх от любов и свързано с околните, това на психологично ниво. И мога да ви кажа, че хората с логично мислене по-често страдат от сърдечни проблеми. Затова не бива трябва да има баланс между двете полукълба. Нали? Лявото е логичното, дясното е по-пространственото. Трябва да има баланс. Този баланс виждам, че е много често нарушен при хората и съответно не закъсняват и сърдечните проблеми. И отново негативните емоции освобождават адреналин и кортизол. Т.е. представете си как вие се гневите, или сте в безпокойство, или сте в страх, тогава тук надбъбречните жлези започват да отделят, това са киселини, солна и сярна киселина, адреналина и кортизола. Те заливат тук буквално целия стомах, гърдите, стигат до тук, целта им е да стигнат до мозъка. Тук кой ги чака? Тук ги чака щитовидната жлеза, която е като гъба, като пеперуда, тук е застанала и тя е стража, тя пази мозъка от увреждане от тези киселини. Но когато това е системно, когато това е хронично, постоянно се повтаря, тя се уврежда и тогава вече нищо не пречи те да стигнат да минат през кръвно-мозъчната бариера и да нанесат непоправими увреждания на мозъка. Също така и жените, които подскачат от една роля в друга, също страдат много по-често от сърдечни проблеми. И да, нали, мозък, виж, тук има щастие, радост, всичко ни чака хубаво, прекрасно, само че не сега. Не виждаш ли, че съм зает? Там се е фокусирал върху проблемите. Искам да ви кажа, че масово хората са така. Идвайки при нас, почват да ни говорят за проблемите си, как нищо не виждат около себе си положително, а всъщност ние ги виждаме. Като страничен наблюдател, всички тези хубави неща стоят около тях. Само, че те просто толкова са заети да са концентрирани върху проблемите, че нямат време да се огледат. Астмата и белодробните проблеми, когато има пак силни причини, намаля се количеството кислород, който се циркулира в тялото и тези дами много често могат да предизвикат състояние, освен на астма, но и пристъпи на паника, защото те вървят ръка за ръка. Когато не достига достатъчно кислород, особено при стресови ситуации, това неминуемо може да доведе до пристъпи на паника, особено когато и сърдечният ритъм се повиши. Стомашно-чревните проблеми и язвите. Тези състояния много често идват и казват: червата ми са раздразнени, имам язва, подува ми се корем, нямам апетит, гадене или пък не спирам да се тъпча. Тревожността или нервността често причиняват и пеперуди в стомаха. Много често така ми го описват. Тук една пеперуда, нещо в стомаха има или ми стана на топка и направо се преобръща и не мога да се храня. Тук можем да го свържем с едни трудно преглътнати обиди, емоции, които не са обработени, ниското самочувствие, невъзможността да се отстоява себе си, да се разболя, съответно стомаха се разболява и се образуват язви. Тоест, ако не отстоявате себе си,
потискате самочувствието си, понякога родителите помагат за това да смачкат самочувствието и не сте си обработили емоциите, може да сте сигурни, че в един момент ще имате проблеми с стомаха. Тоест, на психологично ниво това, което не е било смляно, води до един дисбаланс на мъжка и женска енергия и оттам вече и потисната агресия се насочва навътре и реално язвата какво е? Разяжда се собствените структури на червата. Болестите по зъбите, тук как се справяте с проблемите, които живота ви поднася? Разкъсвате ли ги или имате склонност просто да си ги потъвквате, стоите си в това положение, аз сега какво да направя, не съм доволна от тази работа, мразя шефа си, мразя колегите, мъжа ми не го понасям, обаче аз си стоя там, дъвкам си проблема и съответно идват проблемите с зъбите. Не винаги се дължи на обикновено това, което си мислим. Има и емоционална препратка. Бъбречните заболявания, знаете, те чистят, това е отделителната система. Когато не може да отсявате зърното от плявата, тогава не могат да се отхвърлят тези всичките ненужни вещества, т.е. задържате този психологически буклук и той може да се превърне в камъни в бъбреците. Главоболието. Едната причина може да е, че не пиете достатъчно вода. Това е първото нещо, което трябва да проверите. Пиете ли достатъчно вода? Като водата може да изчислите, килограмите ви умножени по 0,0033 ще ви даде дневната доза вода, която трябва да изпивате. Също така, другото нещо, което трябва да си помислите, колко негативни мисли се въртят в главата ви последната седмица. Перфекционизъм, кариера, амбициите, желание за власт. Когато преминете в мъжката енергия и потиснете женската, освен че ставате безсърдечен и студен, това води и до главоболие. Проблемите с зрението, късогледството е, когато човек не иска да види себе си такъв какъвто е, докато далекогледството, човек има по-широк обхват, но му обягват важни детайли, дори те да са съвсем близо до него. Слуха е, когато не желаете да чуете това, което околните говорят за вас. Не искате да приемете живота какъвто е. Липса на смирение, разбиране, егото е така по-голямо. И тогава обърнете внимание, че слуха започва да се нарушава. Тоест, вие просто отказвате да слушате. Емоционалното безсъние. Сънят е съществено значение за възстановяването на мозъка. Знаете, сигурно сте чували, че ако известно време не можете изобщо да спите, това води до мозъчна смърт. Затова е изключително важно да си набавяте за жените между 8 и 10 часа сън. Освен увреждането, тук имаме проблем с когнитивна функция, лоша концентрация и внимание, честа смяна на настроението, така че тук трябва да обърнете внимание на съня, колко често това се случва, да не може да спите. Сега не говоря за когато сте отшли на парти и сте се забавлявали, по-скоро говоря когато се в темно се случва да не можете да се наспите. И това го правят хормоните на стрес. Те ви пречат. И тук се сещам да ви разкажа една смешка, един виц. Две приятелки си говорят и едната казва: откъде ги взимаш тези овци, дето всяка вечер ги броиш и заспиваш? При мен идват седни такива, дето ми казват: така и така не спиш, то не вземеш да си хапнеш нещо. И това е така в ритъм на следващия слайд, който е за пак емоциите, свързвани с надаване на килограми и загуби на килограми. Някои жени има два типа. Едните просто не спират да се хранят, защото имат нужда от много захар и мазнини, докато това се случва заради мозъка изчерпан и той просто иска да се храни. Но има и друг тип жени. Аз, например, съм от този тип жени, когато нивата на стрес, кортизол и адреналин се отделят, тогава някои жени просто не могат да се хранят. Губят апетит и тогава отслабват. Емоциите и кожата. Нашата прекрасна кожа, която има изключително силна връзка с мозъка и, дами, тя се повлиява най-бързо от всичко останало. Колкото повече кортизол, толкова повече възпаление в цялото тяло. Акне, екземи, псориазис, повишена мазнина, губи се колаген и еластичност. Всъщност тези двата хормона са много важни да нямате бръчки и да изглеждате млади.
За това много е важно да се коригира това. Искам да ви кажа, че моята баба първата бръчка й се появи след 60 годишна възраст. Колкото и да не ви се вярва, просто тя е уникална за това. Но тя умееше да прави един баланс между... Беше изключително заета жена, но имаше много добър баланс и ред на нещата. Затова, ако искате да сте млади, красиви, да не сте сбръчкани, нали, мислете за негативните емоции, трябва да има контрол над тях. И много е истина това. От това как се грижите за мозъка си, зависи дали ще имате не само вътрешна, но и външна красота. И тук се сещам за една клиентка, която беше дошла преди години и имала някакви проблеми с партньора, нещо не се разбирали, изключително много стрес, имаше собствен бизнес, трябваше между много задачи, беше тревожна, имаше някакви страхове и идва при нас за диагностика, след което минаваме там по диагностиката, казва ми какви са нещата и тя каза така: ами аз съм дошла при вас, защото имам сериозен проблем и честно казано вече направо не знам какво да правя. Знам, че трябва да идвам, но сега трябва да взема решение. Имам едни пари, които трябва да ги дам или това да дойда при вас, или съм решила да си правя лазерна епилация на краката. Но сега така като си мисля, мозъка не се вижда, пък краката ми се вижда, затова ще избера да си направя лазерна епилация на краката. Но всъщност, нали, това, което е важно, че ако вие отвътре не се грижите за мозъка, и отвън ще прогрузнеете. Проблеми с половите органи, значи просто последно време толкова много дами ни заливат с проблем с нередовен менструален цикъл. На 40 години тя вече почват да има предменструален синдром. Други дами пък нямат желание за полов контакт с партньора. Да не говорим колко дами имат проблем с това да забременеят. И това мога да ви кажа, че се дължи изцяло на емоциите. В момента, в който подредим плана, минем терапевтичния план, работим за това да намалим стреса, забременяват много бързо. Но докато това не се случи, просто няма как. Сега последната дама, с която работихме, тя е адвокат, има кантора, изключително много напрегната, беше тръгнала да прави даже инвитро, защото това и бяха последните яйцеклетки и вече прави предпоследната, нищо не става. И аз тогава извиках и казах: виж сега, или ще подредим нещата и ти ще почнеш да спазваш каквото съм ти дала, защото тя преди половин година преди това съм ми дала програмата, тя не спазва нещата. Тя продължава със същия интензитет. И казах: виж сега, имаш един последен опит. Нали, повече яйцеклетки нямаш. Не искаш да взимаш донорски, така че твоята яйцеклетка е една. Или ще променим нещата и ти ще почнеш да правиш това, което трябва, да намалим стреса, да намалим интензитета в работата, да успокоим нещата в къщи, защото и там имаше доста напрежение и ще видиш, че нещата ще станат. А тя вече имаше едно дете, просто с втория и съпруг нещата не ставаха. И така може да се похвалиме, че вече нямаш избор, просто стриктно правеше каквото трябваше с терапията и вече си има детенце на няколко месеца и всичко стана прекрасно, но няма как да стане, ако не успокоиме мозъка. И сега най-неприятното, раковата клетка, тя се стреми към свобода и тя не иска да служи вече на другите части от организма. Това е всъщност вътрешната потребност на човека за свобода. Човека е свободолюбив, той иска да има пространство. И обикновено рака се случва при хора, които така свръх его имат, подсъзнателни страхове към единството. Те се делят, искат свобода, неразбирането на принципите на любовта, законите на колективния живот водят до едно такова доста неприятно заболяване, което ние също можем да го регистрираме, ако то е близо до нерви, можем да го видим в ЕЕГ-то. И сега искам да ви покажа снимки, които съм извадила от нашия софтуер, какво се случва във вашия мозък, докато сте гневни. Ето така ви изглежда реално мозък. Изпържен. Червеното показва, трябва да е зелено. Насякъде червеното, това е свръхзавишена активност, която е над 10 стандартни отклонения, допустимото отклонение е 1. За какво става въпрос? Нали, този мозък е напрегнат, този човек е напрегнат, стресиран, прекалено много натоварен.
тревожен, което прави непоправими увреждания в мозъка. Това го прави адреналина. Това са едни високи бета-мозъчни вълни. Мозъка генерира 5 мозъчни вълни. Бета е една сред тях. И ето тук на мозъчната, това е лоретата, това е мозъчната картография, където виждаме колко са завишени тези параметри. Нали, този човек просто е тотален блокаж, изключително тревожен. Така изглежда и тревожността, също така, когато човек е тревожен, има нарушения в когнитивни процеси, не може да анализира, не взема правилните решения. Също така могат да се отключат едни обсесивно-компулсивни нарушения, прекалена възбудимост, нетърпение, лесно избухване, кажат ви нещо съвсем дребно, ви вече сте готови да експлодирате. На първо място си спомняте защо? Защото онзи процес, който ви разказах с емоциите, как се случва, т.е. вече вие сте запаметили грешните модели и съответно когато има тази завишена активност, вече вие сте готови просто да експлодирате. И накрая съпруга примерно ви казва: добре, защо сега аз просто ти казах това нещо, а вие просто имате такъв заучен модел, който създали сте неправилни връзки, които трябва да бъдат коригирани, за да не се случват тези неща. Тук съм ви приготвила да видите и увредата в емоционалния център. Всичкото това, което е в син цвят, са увреди и съответно тук вече човека, освен заболяванията, които би могъл да развие, той самия не се чувства добре, има проблем с комуникацията и с партньор, с обкръжение, в компанията, не се случват нещата така, както иска, не може достатъчно добре да осъзнае своите емоции, емоциите на хората около тях. Когато не може да ги осъзнае, естествено не може и да ги контролира и да работи за това. Така че така изглежда емоционалния център. Тук отново виждаме как изглежда. Пак отново това са ни много сериозни дефицити в лимбичната система и така изглежда неразрешената емоционална травма. Тя прави дългосрочни увреждания в мозъка, насилствени връзки, пренебрегване или минала болка, физическа мозъчна травма, шокиращата ситуация, нали, също може да доведе до много сериозна травма. Имаме такива случаи, където там колежка беше станала свидетел на едно събитие, беше дала визитка на хората да им съдейства, беше се случила някаква смъртна ситуация от катастрофа, беше поканила хората да дойдат, но те така и не дойдаха. Сега едно е, че не си спомнят нищо със сигурност от всичките те разговори, които там колежката е провела с тях, да им покаже подкрепа и да им помогне. Но все пак са имали визитката и биха могли да си спомнят, че нещо такова се е случило. Тези хора ни потърсиха помощ и съответно някои от хората след това починаха и просто, тъй като след това бяхме ги срещнали и вече там се оказа, че когато човек има такова разстройство, особено посттравматично, не се ли вземат мерки, води до много сериозни последствия и увреди в мозъка. Социалното сравнение е любимата ми тема, социалните медии. Какво се случва, когато се сравнявате с други хора? Кой има по-хубава къща? Къде е бил ходил там? Колко бил образован? Какво се случва? Тези всичките неща водят до една неадекватност, тревожност и депресия. Жените са по-често засегнати. Влошава всичко това емоционалното ви здраве. Така че моя съвет е, колкото може, стойте по-надалече от всякакви такива ненужни неща, в които да си пълните мозъка и всъщност мога да ви кажа, на една конференция на невролозите наблюдавахме мозък точно на такива хора, които постоянно са облъчени. Дали може да влезете там за малко, да си погледнете, да видите профила си, да качите нещо, да скролните, да видите някакви ценни неща, но разни такива глупости, колкото може по-малко от като разни такива платформи, където бъкат какви ли не простоти. Така че много е важно да не се сравнявате. Най-вече от това да се ограничите, да не се сравнявате с другите хора, за да защитите мозъчните функции. Мозъка не му харесва това, не му харесва да се сравнявате. Особено когато недоволствате от нещо. Бърнаут. Това е чумата на модерния ни свят. Все повече жени страдат от това. По-малко са мъжете, защото жените сме натоварени с много роли. Освен професионално, кариера, имаме семейство, деца, някакви лични други неща, които трябва да свършиме.
трябва някъде да си оставим време и да се забавляваме, обаче това не се случва и тогава идва бърнаутът. Това е едно прегряване, където всъщност вие не може да вземате ефективни решения и там задължително, ако не се обърне внимание, може да се стигне до много тежки медикаментозни лечения. Друго нещо, което ни заливат клиентите с умора. Значи, мога да ви кажа, че от 100 човека един само не се оплаква от това. Ами няма как, когато прекалено са много емоциите, негативните емоции, когато постоянно стоите в негативната енергия, какво очаквате? Освен умора и ниска енергия, няма какво друго да се случи. Освен това е на психично ниво, вече когато и се претоварвате и физически, нещата стават още по-зле. Но физическото чак толкова не ме притеснява, защото ще легнете, ще се наспите. Обаче психическата умора, там няма какво да направите, освен терапия и владеене на емоциите. Ето така изглежда мозъка. Това е електроенцефалограма, мозъчните вълни на един заспал мозък, който няма сили, няма капацитет. Тук отгоре той си спи, тези бавни вълни просто не може да свърши никаква работа, докато тук ето така изглежда правилната мозъчна активност. На втората снимка, не знам дали виждате с мишката, едни хубави подредени вълни на един хубаво наспан човек, буден с много жизнена енергия. И тук, ако вие не сте, ако имате този дефицит, енергийния дефицит, не очаквайте да направите нещо, което да е вау, да сте творчески, да сте креативни, да направите някакви постижения в професията си, да се развиете много. Няма как да стане. Един такъв човек с ниско енергийно ниво, нисък ресурс, няма как да има вау постижения. Така че ако мечтаете за такива неща, първата работа да се преборите с това да дигнете енергийните вибрации. Какво прави стрес? Нали? Нелчо, извинявай, само ще аз след малко трябва да влизам в следваща среща. И искам да кажа, т.е. ще не знам колко време още ще протече тази среща, че това, като прави Нели, тя го правят много години и наистина, според мен, най-добрият специалист в България. В Лондон тези специалисти започнат от няколко хиляди паунда това, като правят тук и не правят толкова добре, що аз се търсих, иска да направя тук, обаче се казва, че е супер скъпа услуга и много трудно за намиране. Имате късмет, че Нели го прави в България. Супер хубав офис, работи професионално и може така да доверите себе си и своите деца. Тя ще направи, помолих я за специална оферта на услугата й, така че ще имате специална промоционална цена, която принципно няма в сайта й и има само тук сега, ако вземете услугата. Но аз съм клиентската, работим паралелно с Нели, т.е. аз като психология водя, а Нели работи с тях по програмите. И много бърз напредък, супер бързи промени и виждам огромно качество, когато работим на две нива. Така че Нели по-късно ще кажа за самото предложение и как защо можем да справим с това нещо. Нели, много ти благодаря, че движиш тази уникална дейност. Имаме този късмет в България. Прекрасна вечер от мен. Благодаря. Чао. И така, да видим какво прави стрес. Свива мозък. Гледала съм мозъци, истински мозъци, мозък, който е силно подложен на стрес, изключително свит, и мозък на болен от Алцхаймер. Искам да ви кажа, че е толкова, за мен беше изключително стресиращо да видя, че те си приличат. Затова много е важно този стрес да бъде коригиран. Този човек, който е подложен на стрес, боледува по-често има инфекции и много по-бавно се възстановява. Затова е важно да бъде научен как да се контролира стреса. Мъжете са облагодетелствени, не че няма такива, които са подложени на много стрес и също изпадат в бърнаут, но жените сме много по-емоционално реактивни и това прави стреса по-интензивен. Нали? Докато тя тук е изпаднала в стрес, той е супер креативен. Така, стигаме до това, можем ли да измерим емоциите? Всъщност можем, както направихме на Наталия с тази специална шапка. Преглеждаме всяко едно полета на Бродман в мозъка. Това са зони, които отговарят за точно определени функции. И ако някоя зона не работи правилно, тогава човек не може да изпълнява едни естествени процеси в ежедневието си, затруднява се, трудно му е или изобщо не може да ги прави.
а с тази апаратура ние можем да оптимизираме мозъчните функции и да подобриме психичното благосъстояние. Включително можем да развиваме и таланти. Мога да се похваля, че много от нашите момчета и момичета от националните ни отбори идват при нас и ние ги тренираме за бързина на реакция, психична устойчивост, психична издръжливост, така че работиме не само с, както каза Наталка, с дичи с проблеми или с възрастни с проблеми, но също така развиваме таланти, силни, слаби страни на едно по-високо ниво. Вече, разбира се, като направим диагностиката, виждаме дали човека има някакъв проблем. Ако няма проблем, директно минаваме към свръхразвитие. Разбира се, всяка една от тези зонички, когато е стимулиране, можем да постигнем всичко. Ако, примерно, дойдете с заявка, аз искам да пиша стихове, нали, ние можем да стимулираме тези центрове съвсем безопасно и да вие да станете по-креативен. Също така, ако искате в някаква друга сфера да се развивате, имаме програми за счетоводители, програми за IT специалисти, за ученици, за менеджери, специални програми, по които работим с тях. И ето така изглежда една диагностика. Това е мозъчната активност, това е Лорета, друг софтуер, който ни позволява, единствено ние в България разполагаме с такъв софтуер, дори по болниците не разполагат с такъв и можем да видим точно коя зона в мозъка не работи, защото това е много важно, защото ние след това правим протоколите за терапия именно на базата на резултатите от диагностиката. Тоест, при нас програмата се изготвя индивидуално, ние нямаме шаблони да работим с всеки, каквото за всеки едно и също. Терапията се изготвя индивидуално за всеки един човек, така че резултатите са ни винаги на 100%, което е много важно да се случва именно по този начин. Ето ги мозъчните карти, мозъчната картография. И така, диагностиката на мозъка, аз вече казах, че можем да установим изключително много неща и да подобрим също така много процеси. Тоест, това да изследваме емоциите е само една малка част от възможностите, които имаме. Можем да подобриме самочувствие, увереност, психична устойчивост, тревожност, можем да установим, ако има някакви дефицити и най-хубавото е, че може след това да се има план за терапия. Това е втората диагностика. Те са общо две. Едната е за мозъка, другата, виждате, тя измерва показателите в тялото. Тук целим да регистрираме невротоксините. Защо? Защото невротоксините, разгледахме ги по-рано, хормоните, които се отделят. Всъщност, невротоксините също са и тези патогените, инфекции, вируси, бактерии, гъбички, паразити, липсата на витамини, алергиите, тежки метали, пестициди, лоши хранителни навици. Всичко това въздейства на мозъка и пречи. И всъщност, когато тези токсини постоянно постъпват в организма, те се отправят и към мозъка и всъщност тогава се отделя един друг хормон, който трябва да ги унищожи тези неща и да предпази мозъка. Но в днешно време това, което виждам, човек не спира този лош начин на живот и съответно този хормон продължава, отделя се, след което започва да запушва съдовете в мозъка и така идва Алцхаймер и деменцията. Затова е много важно човек да прави детокс. Ние този детокс отново го правим абсолютно контролирано с апаратура, така че да можем първо да изчистиме организма, да го детоксикираме и вече след това можем да развиваме мозъка до няма таван. Просто можем да постигнем всичко. И това е подаръка, за който Наталия говореше. Промоционална цена. Не знам откъде се появиха тези две черти на презентацията. По принцип цената за едната диагностика е 250, общата сума е 500, но Наталия ви издейства тази отстъпка, така че да можете повече хора да се възползвате. 380 лева ще бъде специално за вас до края на седмицата. Тук има банкова сметка. Между другото, пропуснах да ви кажа, че можете да пишете въпроси, да задавате. Моя екип също е на линия, така че може да ви отговаря веднага на въпросите. Също така можете да преведете сумата по банка. Разбира се, има възможност и тези, които могат да дойдат
тази седмица, да си платят на място с карта или в брой, както ви е удобно, но за тези хора, които специално не са от България или не са от София, за тях е банковата сметка, така че да могат да ползват отстъпката до края на седмицата. Не се притеснявайте, ако не сте от София или сте някъде. Знам, че вероятно сте от цял свят, за това може да заплатите, за да си запазите тази отстъпка и вече след това, ако след месец идвате или сега по коледните празници, да си оговорим час и тогава да дойдете за контролата. Също така има възможност, когато дойдете, да направим диагностиката, да ви разкажем резултатите, да направим плана, по който да се работи. Но също така може и резултатите онлайн. Имаме, гъвкави сме, има много възможности. Просто трябва да се свържете с нас или да пишете сега в чата и колегите ще ви отговорят, ще ви обяснят. Също така, още една изненада, тази отстъпка я даваме и за вашето семейство. Защото когато, нали се сещате това, което казах по-рано, ако вие имате проблеми с емоциите, ако не успявате да ги владеете, ако си изсипвате гнева върху тях, ако се отдалечавате от тях, защото сте тъжни или не сте удовлетворени от живота, те го усещат. И особено децата, партньора ви може да се отдръпне също, да започнат да има повече конфликти, както и децата, те просто попиват, като гъбки са, всичко попиват и вие ги учите на тези емоции. И след това те като възрастни ще имат същите тези проблеми, защото това са видяли в семейството, няма как от семейството идват нещата. Сега казах за терапиите, отново с апаратури използваме. Ще ви научим как да контролирате емоциите, да не се тревожите безпричинно. Разбира се, емоциите са нещо естествено, те ни заливат по съвсем естествен начин. Но къде е тук рисковничето? Трябва да може да ги контролирате. Разбира се, ще има хора, които да ви дразнят, дори съзнателно могат да ви ползят по нервите, но вие има начин, по който вие просто да ги отблъснете и когато се научите как вие да управлявате вашите емоции, повярвайте ми, ще може да управлявате и регулирате емоциите на семейството, на колегите или изобщо обкръжението, което ви заобикаля. По този начин предпазвате и себе си, и вашите близки, защото когато вие сте модел за поведение в къщи, повярвайте ми, аз съм го минала това с моето семейство, те също започват да си регулират емоциите, защото вие сте примера, който те следват. И когато започнат да ви следват, ще видят, че се чувстват много по-добре и са още по-готови да следват едни такива добри модели. Щом емоциите са под контрол, разбира се, и здравето е под контрол. Доказано е научно, че всички болести идват именно от емоциите, от нервната система, която отговаря за тях. И сега нека да видим набързо причините, които са за стрес. Имаме обучение, където много подробно минаваме през всичките тези неща, където всеки един го изследваме, виждаме в кои зони има проблем. Съответно, работим по тези зони, учим как да се справи, защото много често идват дами при нас, които наистина на пръв поглед имат неразрешими проблеми, но аз съм се научила през времето, че всеки проблем си има решение, така че ние като професионалисти, тук имаме екипи от невротерапевти, от психолози с най-различни специалности, и детски, и за възрастни, така че можем да помогнем на всеки един, като му дадем ясни и точни препоръки за самия него какво да прави и как всяка една от тези сфери да ги балансираме. Най-често свързания стрес е финансовия стрес. Ще мога ли да си платя кредита? Ще мога ли дали утре ще съм на работа? Стресът, свързан в работата, отново там, когато е прекалено натоварен човека, околните фактори, сега и с тези войни се добавиха нови стресови фактори, какво ще се случи там, дали няма да дойде към България, хората около мен, те с какви емоции са. Ако имате здравословни проблеми, стреса във връзката е нещо, което е много голям проблем в днешно време. И големите промени в живота. Купувате си ново жилище, местите се, случват се някакви неща, променяте работата си. Това са също стресори. Управлението на времето. Много хора не могат да управляват времето си и това води допълнително до стрес.
когато сте родители, семейство, отговорности, ако учите академичния натиск, ако освен, че имате семейство, ходите на работа и сте решили да учите, нали, сещате колко стреса се покачва и личните очаквания. Много често идват при нас дами, които казват: аз очаквах, че това ще се случи, поставих си тези цели, обаче това не се случи и съм изключително разочарована, депресирана съм. Затова тук много ясно трябва да знаете какво искате, да имате плана и вече тези очаквания да бъдат реални. Защото това, което виждам, са общо взето винаги едни нереални очаквания, което няма как да станат. Разбирате ли? Просто човек, аз вярвам, защото аз самата съм такава и съм постигнала всичко, което искам в този живот. Колкото и нескромно да звучи, това е така. Аз съм работила страшно много върху себе си, нали, с тази методология, която започнах в чужбина, след което я пренесах тук. Всяко лято аз и моето семейство минаваме през един такъв курс, защото наистина имаме много интензивен начин на живот. Аз имам 3 деца, нали, съпруг, с който също имаме си време, което сме си определили само за нас, време за децата, компанията, която управлявам и тук всичките екипа ми се разширява постоянно. Нали, всички тези неща. Аз съм човек, който не спира да учи. Нали, това са стресори. Но знам как да си управлявам времето, знам как да подредя всяко едно от нещата, така че да минимизирам този стрес и да го управлявам. Можем да ви научим съзнателно да разпознавате бързо източниците на стрес, да управлявате емоциите си и оттам вече да бъдете емоционално устойчиви към своите емоции и към емоциите на другите. И това е още един терапевтичен курс, който е за емоционална устойчивост. За вас днес ще има отново една преференциална цена с 50% отстъпка. Това е 6-месечна програма. Виждаме се веднъж в месеца или събота или неделя. Имаме 7 срещи, като една от тях е индивидуална, за където поставяме целите и използваме апаратури по време на тези срещи. По цял ден сте с една специална апаратура, където работиме за съответната емоция. Работи се в група. Сега стартират новите групи. Октомври и края на октомври, началото на ноември ще стартират няколко групи. Така че тук може да се възползвате от 50% отстъпка до края на седмицата, защото просто вече няма време. Трябва да се минат първо индивидуалните срещи, задължително преди да стартира програмата и вече след това да се поставят целите и след това продължаваме нататък. И тук съм ви приготвила още един подарък, когато, ако се възползвате едновременно и от диагностиките и това да се включите за групата за емоционална устойчивост, ще имате подарък една невромедитация. Това е една патентован метод на HealthX, където всъщност е една изключително релаксираща процедура. Тук преди да започне тази, тя се прави в група, поставя се една специална апаратура на главата и с нея целим да стигнем до подсъзнанието, като всяка една от вас идва с един казус, с неразрешим въпрос, на който няма отговор. Съответно, правиме тази невромедитация, тя обикновено е на някаква тема, много от дамите заспиват и когато се събудите, голям процент от дамите, тези, които са по-осъзнати, имат отговора на този въпрос, който са си задали в началото на невромедитацията. Част от дамите на следващия ден получават отговор. Много са малко тези, които не успяват. Т.е. апаратурата им помага да слезнат на едно по-ниско ниво, на подсъзнателно ниво, където да могат да получат отговор. Подсъзнанието знае всичко. Само трябва да го питаме по верния начин, което ние ви учим и на това нещо в нашата група за емоционална устойчивост. И сега, като заключение, обръщайте внимание при най-леката симптоматика, търсете причината и взимайте мерки на време. Само това ще ви помогне да живеете дълго и щастливо. Колкото повече се грижите за мозъка, стимулирате го, толкова по-дълго ще живеете и то как да живеете. Нали?
като Стив, който е в инвалидна количка и живее в старчески дом, или като Питър, който на 80 години с приятели напред-назад се забавляват, почивки. Нали, това зависи само от вас, кой начин на живот ще водите. Затова превенцията е първа стъпка към здравето. И сега минаваме на въпроси. Спирам споделянето, за да мога вече да виждам въпросите и да мога да ви отговарям. Да, тук виждам гласуването за всичките неща. Така, съжалявам, когато съм споделила презентацията Гергана Маринова, няма как да върна слайда, но ще имате запис, доколкото разбрах. Постарала съм се наистина да сложа повече текст на слайда. Обикновено презентациите са ми само картинки, но сега нарочно съм сложила, защото това е много важна тема. Дами, повярвайте ми, от 100 жени 98 са с проблем с емоциите. Така че, както видяхте и в научните изследвания, които по-нагоре ви показах, наистина процентът е много висок и изгледите са, че ще става все по-сложно това цялото нещо заради информационните технологии, за това, че постоянно се стои на социалните мери. Някак човека се ограничава и това некомуникиране, особено децата, знаете, тук сигурно доста дами има, които са с деца, как децата, те стоят едно с друго и си цъкат на телефона, нали? Вместо да си комуникират, те са на телефона и това наложи се, преди една година се наложи да създадем тези групи за емоционална устойчивост, имаме и за деца, и за възрастни, за да можем максимално да помагаме, като нали, ние го правиме и с апаратурите. Това е много важно на физиологично ниво, няма как по друг начин да се въздейства. Така, добре. Да, много често тук виждам за детството, когато дядото е крещял на бабата. Това са модели, които създават именно тези грешните модели, грешните връзки, грешната свързаност. И когато последствие, Теменушка, когато в последствие има човек, който ви крещи, моментално се задейства този процес от детството, как нали, дядо е крещял на баба. Да, сега трябва да мисля и накрая викам, просто това е заучен модел, който можем да го разрушим, така че аз това, което ни казах, че апаратурите, понеже някои хора им изглежда страшно, всъщност са абсолютно безопасни, няма странични ефекти, няма облъчване, всъщност ние сме като една патерица, която помага, и то временна патерица, която помага на мозъка, стимулираме в тези зони, където виждаме, че има нарушения в мозъчните вълни, но мозъка сам прави всичките промени. Тоест ние само му помагаме, само го побутваме, но той по съвсем естествен начин прави всичките промени. Затова е безопасно и за бременни, и за малки деца, дори за бебенца, за възрастни хора, те, които са по-уязвими, няма абсолютно никакъв проблем да си направят диагностика и след това да имаме терапия. Имам много години, много силен стрес, децата ми бяха ревливи бебета, сега са много палави и аз не знам как да се справя. Абсолютно ви разбирам, като майка на 3 деца. Ади, така че това се отработва. Аз също трябваше да го отработвам. След първата бременност бях изпаднала в депресия. Нали, това беше преди много години. Така че отработва се. Много е важно да давате добър пример. Такива и моите бяха ревливи. Получавам първоначално емоционално натоварване преди да предприеме действие и след това действам. Сега, когато има свръхнатоварване, тогава се отделят тези хормони. Идеята, които изгарят, нали, това, което казах тук от надбъбречните жлези, които отиват тук към щитовидната жлеза, затова е много важно да няма това емоционално натоварване, т.е. да имаме
по един спокоен начин да се случат нещата. Има само един здравословен секс и то е по време на секс. Нали? Един здравословен стрес, но в други обстоятелства, нали, той е моментен. Постоянният стрес вече води до увреждания. Тук, Ари, просто свържи се с нас, нали, пишете и в момента и колегите са на телефона, също може да се свържете и по-конкретно да си зададете въпросите лично за самите вас и ще ви насочат какво е необходимо, но този проблем е решим, може да се справим с него. Така, страдам от хронично недоспиване, но защото съм с малки деца. Да, но това оставя своите отпечатъци. Ние имаме програми за бременни, където всъщност ги учим те, докато са бремени, как това да контролират тези процеси, защото абсолютно вече 100% е доказано научно, че бебето започва да се уврежда още в утробата, когато майка му не умее да си контролира емоциите и вече след това продължаваме да работим с бебетата, които се раждат, за да им помогнем да си развият рефлексите, които са много важни. Знаете, последно време аутизъма просто е нещо страшно. Много деца все повече са болни и затова вредните навици на майката от една страна, отделно проблема с емоциите, киселините, които се отделят, водят до проблеми след това при раждане на бебето и съответно след вече това като се роди. Както разбрахте, работим с много дечица с аутизъм и изоставане в развитието. Затова важно е, намерете начин как бащата да се включи, някоя баба. Просто няма сигурно да успеете всяка вечер някой да ви замества, но трябва да намерите начин да се наспивате. Това е много важно. Аз лично, моя мъж много не му се будуваше, но тези неща си ги отстоях. Няма как. Съня е важен, аз много държа на съня, иначе оттам всичко започва да ви куца, ако не се наспивате. Затова вижте някаква схема или някой да помага, или се редувайте на смени, за да може малко повече. Ако има възможност да си подремвате през деня, когато бебето спи, също е вариант, макар че знам колко куп неща трябва да свършите, докато то спи. Така... Препоръчайте литература за здравословна преработка на емоциите. Честно да ви кажа, литература, която адекватно да преработите емоциите, не се сещам нещо, което да ви препоръчам. Поне аз не съм попаднала на нещо читаво, което да се работи в тази посока. Съвсем скоро ще излезе моя книга, където ще има доста примери, хора, с които сме успяли да им помогнем, но също така и на страницата колегите могат да пуснат сайта. Може да влезете и там да видите много отзиви има от наши хора, наши клиенти, които са минали през тези програми и какво споделят те със своя личен опит. Ние сме специализирани в работата с апаратурите, т.е. в момента, в който ние направим диагностиката, виждаме за всеки човек, нали, в коя зона има някакъв проблем. Нали, тази мрежа, за която ви говорих от Бродмановите полета. След това вече въздействаме на всяка една от тези зони, така че да и помогнем тя да се възстанови. Друга методика няма, която да може. Първо физиологично ниво и вече след това на поведенческо ниво можем да отработваме нещата. Множествена склероза. Имаме опит с такива пациенти, с деменции, Алцхаймер, множествена склероза. Имаме такива възрастни дами и господа, с които работим. Като тук мога да кажа, то е цялостен процес. Не е просто да му включим апаратурата и да работи. Там вече когато има това заболяване отключено, има и специални апаратури, които сме разработили за тези заболявания и всяка вечер трябва да се работи с това, за да се поддържа този мозък, защото там се е случило именно това, което ви казах, това запушване, което води именно
многото токсични товари в организма е довело до този хормон, който не спира да се отделя. Когато не спира да се отделя, той запушва тези съдове и тогава имаме наличие на такъв тип дегенеративни заболявания. Те са неврологични заболявания, но можем да облегчим, като нашия опит е с хора в начална фаза, средна фаза. Нямаме опит с хора, които вече са на легло, вече са в последна фаза с много тежко състояние. Но сега винаги може да се пробва и в това. Аз лично не съм работила в тази посока с толкова тежки случаи, просто не са идвали такива случаи. Така, може ли с хранителна диета да се коригират нивата на стрес? Не. Значи, стресът, той е в... все едно искате симптома да коригирате. Нали? Това да коригирате съхранителен режим. Нали си спомняте в презентацията, това въздействието на емоциите стига до проблем с храната, да искате повече или пък изобщо да не се храните. Тук ключа е да се коригират именно връзките в мозъка, на първо място много важно е да разрушим неправилните модели, които сте създали през целия си живот. Диагностиката на мозъка, тя показва целия ви живот. Това не е моментна диагностика, тя показва от самото раждане, от момента. Дори мога да кажа, че сега пак има, понеже аз се занимавам и с наука и пиша и научни трудове, следи ги всичките тези новости, които излизат и други колеги с изследвания, които публикуват. Това много е важно първо тези модели да се разрушат и вече след това ще градим нататък. Целият процес е изключително приятен, не е сложен, няма странични ефекти, както казах, но е нещо, което вие градите напред, защото в момента, в който ние коригираме тези параметри в мозъка, които не функционират правилно, които са извън нормата, след това за вас няма непостижими неща. Нали? Това ви го казвам на 100%, като човек, който е минал през това. Ако има тук хора, които са ме виждали вече и ме познават, знаят моята лична история, съм я споделяла пред аудиторията, така че щом аз съм успяла, вярвам, че всеки един може, но трябва да се работи с себе си, да се коригират всички тези зони, които не функционират. Пример мога да ви дам, за да го нагледя. Примерно, днеска имах едни родители с детенце, което не говори. Ходят на логопед, но няма постигали са резултати, след което спират да постигат резултати. Отговорът е в това, не че логопеда не става, а защото той е развил връзките, които детето е имало създадени първоначално, но повече връзки няма. Тоест, нашата работа идва тук, ние ще съградиме тези връзки, ще ги изградим и след това вече логопеда ще има много работа, защото вече връзките ги има и той може да го научи как да произнася звуците и да започне да говори. Но без нас, без ние да изградим връзките на физиологично ниво, което може да стане единствено с апаратура, нали, детето ще стигне до някъде с говора или с развитието и нещата ще си останат завинаги там. Така че за това е важно колко терапии са необходими при човек в тревожно състояние. Тревожно състояние е моята най-силна страна. Докторската ми дисертация е именно на тема тревожност и как можем да въздействаме и да помогнем на човек без медикаменти да подобри своето състояние и да се оттърве от това тревожно състояние. Казвам ви, че това е абсолютно възможно без медикаменти да се случи. Има много изследвания в тая посока, правени както и моите изследвания. Така че тук трябва да се направи диагностика, за да видим за какво става въпрос. Дали сте пили лекарства, има значение. Ако сте приемали някакви медикаменти, ще ни отнеме повече време, отколкото ако нищо не сте пила. Защото ако сте пила, трябва да постепенно да почнем да ги намаляме тези лекарства, за да можем да ги махнем окончателно. Така че не бих могла да кажа колко терапии ще са необходими, 20, 30, не знам, зависи от това какво е състоянието ви, какво ще покаже резултатите от диагностиката. Ако има много работа, ще отнеме повече. Ако е нещо, което в момента скоро се е проявило, може много бързо да го коригираме с 10-20, не знам, малко наизуст говоря.
Така че тук също така, да, виждам, че и колегите са ви писали. Това зависи и от невропластичността на мозъка. Има слаба пластичност, средна и висока невропластичност. Ако вие сте късметлика и имате висока невропластичност, можем много бързо да го коригираме. Ако сте обаче от тези, които бавничко се случват нещата, мозъка им е прекалено обременен и по-бавно ще напредваме. Но във всички случаи ще имаме резултати. Просто зависи дали от вашата невропластичност, дали по-бавно, с едно средно темпо или с едно бързо темпо ще се случват нещата. Тази сума какво включва? Така, това е диагностиката, 380 лева включва диагностиката на мозъка, диагностиката на тялото, разчитането на резултатите, т.е. всичко, което ви е първоначално необходимо заключението, така че да знаете какво да правите, да вземете решение, какво е най-подходящо за вас. Ние ще ви препоръчваме, нали, не е просто да ви направим диагностика, ние ще ви кажем къде какво не работи както трябва, от какво имате нужда и вече след това ще ви направим и терапевтичния план, където той ще бъде максимално ефективен за вас. Колко струва едно лечение приблизително? Една терапия е 60 лева. Да. Като 60 лева е единична процедура. Има пакети, които ползват отстъпки 10-20%, зависи какъв пакет си вземете и тогава тази цена пада под 60 лева. Изследването на лечение. Тази цена е само за диагностиката, не включва определене, изследването на лечение или всичко е включено. Цената включва двете диагностики, включва определенето на лечението и вече след това ние ще ви, според вашия случай, ще ви кажем какво е подходящо за вас и вече вие ще решите какво да изберете и съответно самото лечение се заплаща отделно. Зависи от какво имате нужда. Можете да имате нужда да се включите в тези групи, които са за емоционалната устойчивост. Там включваме само хора, които регистрираме, че имат дефицит в лимбична система. Не могат други хора да влезнат, дори да искате. Тя не е подходяща за вас и няма да ви включим. Така, включва ли терапията? Терапията се определя, няма как да включва терапията, защото не знаем вие от какво имате нужда. Ако имате този дефицит в лимбична система, ако страдате от тревожност, от страх, проблем с комуникацията, нали, вероятно има, т.е. негативните хормони, когато се отделят, вероятно имате проблем в лимбична система и вероятно сте подходящи за да се включите в групата, която в момента е с 50% отстъпка за вас до края на седмицата, но това вече ще го определиме и когато се направи диагностиката. Казахме, че една терапия е 60 лева, без отстъпката, нали, може да има отстъпка. Да, хиперактивни деца са ми любимите. Големи сладурчета, които за жал всички гледат доста негативно на тях, а всъщност те са едни прекрасни душици, които мозъка им плънти, всъщност са тези червените зони, които ви показвах и хората не знаят как да работят с тях и затова гледат да ги отблъснат. Имахме един случай, където учителката пращаше детето да тича по двора, защото и било хиперактивно и да се успокояло. Нали, не се прави така. Тези дечица са такива, защото имат проблем в мозъка, нали, трябва да им обърнем внимание. Как работим в момента, даже поканиха ме една организация, която е в чужбина, да съм консултант по тяхната книга, която е за хиперактивни деца и съответно аз да напиша също една глава за хиперактивност и как можем да помогнем и да работиме с тези дечица. Така че надявам съвсем скоро книгата да излезе на пазара, може би до края на годината. Така че да, работим с такива деца, имаме голям опит и знаем точно какво да правим, за да можем бързо да успокоим детенцето. А в момента, в който го успокоиме, намалим тази хиперактивност, те стават спокойни, уравновесени, вече са концентрирани, мотивирани и могат да се справят с учебния материал, ако са ученици. Така... Мъката, тя отново отива в негативния диапазон, тя също изчерпва. Тя отива към депресивните състояния, тъгата и там, ако си спомняте на картинката, просто няма никой. Нали? Мъката, ако се
дължи на загуба на някой близък, на раздяла. Това много е важно да го отработите, защото може да доведе до посттравматично стресово разстройство. Така че има в някои случаи зависи пак за какъв случай става въпрос, където можем да оставим тази мъка, трябва да се преживее известно време, но след това трябва да се вземем в ръце и всичко да подредим. Иначе се вкарвате в един цикъл, който няма да свърши изобщо добре. Води до, да, тук е отговорено, колко време отнема една диагностика. Да, това пропуснах да кажа, 10 на минути. Тоест, около 10 минути, най-много 15 с монтирането на електродите. Отнемат общо двете диагностики, става бързо и след това бихме могли да преминем към резултатите, може да ги получите веднага. Така че също ги получавате резултатите на имейл, подробно са разписани, особено диагностиката за невротоксините. Просто там имате пълна информация за целия организъм, за всяка една система в организма, за наличие на паразити, гъби, бактерии, на други токсини, пестициди, липса на храната за мозъка, която са аминокиселините. Всички тези неща е важно да се набавят, но ние ви даваме много подробно кое какво трябва да направите, вода, колко трябва да пиете, всички тези неща, които са важни за мозъка да функционира правилно. Така, да, тук колежката ме подсеща, че ако става въпрос за детенце с специални потребности, тогава трябва да се отдели повече време, защото те обикновено са неспокойни, но така или иначе и двете диагностики са абсолютно безболезнени, няма от какво да се притеснявате, не усещате нищо по време на диагностиката, така че бъдете съвсем спокойни. Не можах да се включа в началото. Може ли да ми дадете координати и повече информация за детето на приятелка, как мога да получа повече информация? Да, колежката е дала координати. Доколкото разбрах, ще има запис. Да, виждам, че се записва. Ще може отново да изгледате спокойно всичко това. Препоръчвам ви наистина, дами, изгледайте отново видеото. Осмислете всяко едно от тези неща, за да може максимално да ви е полезна тази лекция. Така, клаустрофобия, разбира се, също можем да помогнем. При гняв колко посещения отново трябва да видим резултатите от диагностиката, как функционира терапията, ако не живеем. Да, благодаря за този въпрос. Ако не сте от България, след като направим диагностиката, след това можем да има апаратура, която е за домашна употреба, вие си я поръчвате, тя трябва да пристигне при нас, защото при нея няма нищо. Ние съставяме програмите за терапия за вас и вече ги качваме на апаратурата. Назначава ви се терапевт, който отговаря за вас и следи вашата терапия, така че ние сме с вас. Няма в никакъв случай да сте самички и да не знаете какво да правите. Освен това, апаратурата е така направена, че няма какво да сбъркате. Само следвате стриктно плана на терапия, който сме ви направили за вас. Пускате каквото сме ви дали като терапия и си правите интензивно терапия в дома. И зависи от коя държава сте, колко често идвате, правим плана, кога ще дойдете на контролна диагностика, за да видим как напредваме. Нали? Задължително всичко измерваме, да сме сигурни, че се напредва и се върви в посоката, която сме си поставили. Да, работим с зависимости. Свържете се с нас да ни разкажете за каква зависимост става точно, защото има различни подходи. Да, имаме много лица с епилепсия. Епилепсиите са много видове, имаме опит с много видове епилепсии, така че е нещо, което дори невротерапията е създадена именно за терапия на епилептици, така че тук сме си абсолютно в свои води. При страх, разбира се, да, казахме, работиме с емоциите, така че можем да помогнем при страх. Това е проблем в лимбична система, така че в момента, в който лимбичната система я коригираме, просто няма да се страхувате. Разбира се, ще видим на какво се дължи този страх точно и ще го отработим. Имаме хора, които се страхуват от
от какво ли не. Нали, имаме такива, които даже имаме програми за хора, които не излизат от къщи, защото ги е страх да напуснат дома си, или от кучета, или паяци, или от не знам, всякакви неща, но това е един и същи център, така че няма проблем, можем да помогнем там. Адреса на центъра е в София, само в София се намираме на булевард Гоци Делчев 98, етаж 8, бизнес града Азимут. Така, разбира се, да, трябва да кажете задължително, за да ползвате промоцията. Казвате, че идвате от маратона на бонус, маратона на Наталия, така че да можем да ви дадем тази отстъпка, защото ако не се представите, няма да получите тази отстъпка, затова задължително. Не забравяйте да кажете, че идвате от Наталия. Така, тук колегата ви е дала информация какво е работното време на центъра в събота. Планираме да започнем да работим и в събота. За момента е от понеделник до петък, но работим от много рано, още от 7:30 има тук човек, въпреки че работното ни време е от 9. И нали, може и до късно, така че просто се свържете с нас, за да видим конкретно вашия случай и какво може да се направи. И с каква честота са процедурите. Ако работите с апаратура с домашна употреба, всяка вечер ще работите. През нощта, докато спите, се пуска апаратурата. Ако идвате в центъра, отново на база на резултатите от диагностиката, ще определиме колко точно трябва да идвате. Минимума е 2 пъти в седмицата, но това е индивидуално. Трябва да видим резултатите. Тук благодаря също. Ако, примерно, имаме нужда от 10 терапии, колко време отнема, за да се извърши този план? Да речем седмица, месец или... Да, ако са 10 терапии, минимума, който ни изискваме е 2 пъти в седмица, но ако сте от София и можете да идвате всеки ден, разбира се, ще ги направим за 2 седмици, така че това пак го определяме. Нали? Разберете, че ние изготвяме терапията индивидуално за всеки един от вас. И тези параметри са общи, които ви ги казвам, но когато вече дойдете, ние конкретно ще кажем всичко, което е според вашия случай, според вашата нужда. Доказало се във времето, че този индивидуален подход дава резултати на 100%. Апаратура за домашни условия. Значи вие купувате апараурата от друга фирма. Нашата работа е просто това е инструмент, с който да правим терапията. Ние не я произвеждаме ни тази апаратура. Просто ви съдействаме, за да може, тъй като тя няма нищо, тя е празна апаратура, трябва да дойде при нас, аз да направя комплексите, да ги кача в апаратурите и след това идвате при нас да си я вземете. Ако сте от чужбина, вие пращаме с куриер. Имаме такива апаратури за домашни любимци. Също така, тук благодаря ви. Разгледайте сайта и се ориентирайте. Така, свържете се с нас за повече информация за апаратурата, защото има няколко вида апаратури и просто колегата трябва да прецени според вашия случай коя апаратура би била подходяща. Защото не е нужно сега, ако става въпрос за по-нагоре, както имаше за склероза, една апаратура, ако е за страхове, тревожност е друга, нали? Трета е за друг. Тоест, просто трябва да видим конкретно вашия случай кой е, за да ви дадем точните насоки, нали? Да ви е максимално полезно това на вас. Добре, благодаря ви. Имаше страшно много въпроси, много бързо минахме пред тях. Благодаря и на колежката, че и тя се включи също да отговаря. Надявам се да ви е било полезно, да си вземете своето, да разберете максимално какво се случва в мозъка ви за емоциите. Вече в нашите програми, които са груповите за емоциите, това нещо им го показваме реално, да видят те самите свои мозъци и ги провокираме в определени ситуации, за да видят какво се случва. И това, което ми дават отзиви от клиенти, ми казват, всъщност, аз днеска бях на едно събитие, където адвокатска кантора, разбрали сме се с клиентите, идват да подпишем договора, при което те влизат и ми казват, ние тук не сме съгласни с тези точки няма да подписваме. И моят клиент казва, и аз в първи момент тръгна да се ядосвам, защото го дъвкаме този договор от няколко месеца. В следващия момент се сетих за теб и моментално се успокоих и не разбрах
кога подписахме договора, без нищо да променяме по него. Така че много е важно да се запази самообладание и да се контролират тези неща, но ще ви научим. Така че заповядайте при нас, ако имате въпроси, обадете се, свържете се, имаме безплатна консултация по телефона, така че важно е да сме ви максимално полезни. Хубава вечер от мен и до скоро!